идва. Ще финишира вече. Питам се да снимам тук тичащи и ходещи. Добре, чай само да снимам плажа и кафето. Ходещи и тичащи и всякакви. Продават и биричка даже. They're banning them because they broke all the records. No, it's not fair. Some people have them and some people don't. Ето и ходещи за отслабване. Нека да ги видят. Има и тичащи, които по-добре изглеждат. Сега ще го видим. Има и ходещи, има и тичащи. Тук пият и биричка, сигурно не знам, още мога да ни продават. По-мой да не ми се пият толкова рано, не са българи да пият толкова рано. Значи гледам да не въртем много бързо. Това е плажа при нас. Това е на 5 минути от нас. На 2 км от къщата. Моля да споменеш, че до тук идвам с тичане. Може да. Може да споменем, че слизаш с тичане, с Никола идвате и тичате. Олимпиадата за ветераните и смятам да стана Олимпик чемпион. С Никола идвате и тичате за тук. После някой път Никола продължава на този пясък. Тая идваме, да я спираш, за да я покажа в нас. Да, бабата ли? Да. Да. Че аз много виждам. Ти си с очила, махни си очилата. Да и без очила, па не се вижда с очила, па по-се вижда. Това трябва да махна това. Има и слаби, бе. Виж, на майка едно детенце. Че много ми шава ръката като хора. Браше, стана брат. Не, бе, няма проблеми. Тук има една баба, бяга всеки ден. Не знам колко е. 4-5 дни. Повече. Сигурно е по-стара и от баба ми, но погледни как изглежда. Сега ще мине покрай нас. Мисля, че я фанах в кадъра. Чай да не места. Не знам дали ще се види хубаво на слънце. Това не е нашия плаж тук. Sunken Meadow, има рибари. Среща е Connecticut, не знам дали ще се види. Да, ама малко е такова мараня. Айде да походим малко. Възрастни хора си ходят. Има и за отслабване, де? Сега ще ги видим и тия каченца. Да. Така да е? Стига да е. Какво да съм найс? Погледни как се тресат млади хора. Оп. Ще изпусна апарата. Че е спокойно тук. Колко гарги има. Гледай. Сега ще видя, ако мога да снимам. Пълно е с гаргарони. Има и рибари, има и всякакви. Има и отслабващи най-вече.
Понеделник. Понеделник сутринта. 10-15. Ще да снимаш. Дай да те Спирам. снимам. Не, чакайте. Станислав Георгиев на китайската стена. Лято е днес, няма вятър. Няма вятър, няма нищо. Май ще е жега. Не май, а си е жега. Аз умрях докато тичах. То си е топло. Там от другата страна, там накрая, да, има растителност на плажа, борове, зеленина, а там накрая на тая пътека, в която се движиме, има ресторант и обикновено тук се правят сватбите. Ще го спирам. Ако ще искаш ми до ресторанта, ако ще го спирай. И то ме заболяха ръцете да държа апарата така. Ако искаш. Спирай тук 5 минути снимай. И за сега е това. Аз